Сега, ученици, пишете полезни изкопаеми. Гяги! Да го ставиш този телефон на момента. Ще такава двойка ще ти зашлюбя. Ще ме запомниш за цял живот. Я повтори какво казах преди малко. Еми не можеш я, защото си заплел в този телефон като конска паци. И другите не те интересуват. Ама аз ще повторям също всеки час. Също. Значи по моето време такив ги нямаше, не. Ама вие с всяко едно ново поколение по-зле ставате. Види ли още един човек с телефон в ръка? На всички моментално по една двойка пише. Хич не ме интересува, оплаквайте се, иска ти на арменския поп. Продължаваме. Значи кога ще дойде той автобус? Умрях от скучата на тая спирка. Ей, чадо, колко и часа бе? Колко? Чай, че не чувам, бе. Аз съм стара дъртача, колко шала. Бе, я да питам, ти на кого си чадо, бе, че ми мязаш едно познато момченце от моята улица. Да? Чай, не мога да се аз така, като ми кажеш, не мога. Иваничка. Иваничката, как кажи, бе? Иваничка на Петко, нали? Иваничка, бяхме приятелки едно време. Ама и тебе, да. Ти такъв пъстък, знам. Защото пред къщи, аз си спомням, да, спомням. Си пораснал, бе. Расте ти, бе. Аз надолу варя ви нагоре. Ой, къде автобуса идва? Айде, поживо, поздраво. Oh, Petrova, where is the toilet? I don't know where. Pretty asking every cadet. Excuse me. Where toilet? Oh, sorry, would you understand? My friend, big нужда. Oh, toilet. You can go in that book over there. I make a good pup. No pup. Press, big нужда. Абе, ей, деца! Няма да бягате в коридора, не виждате ли, че съм мира? Виждате ли си? Сега ще ви кажа на учителя. Да, и на директора ще ви кажа. Аз съм хигиенистка. Как не ви е срам, бе? Малко срамец нямате, малко срам. На това ли ви учат родителите ви? Ами не до сега съм минала. По 10 пъти не ми плащат достатъчно. Как не ви срам, бе, деца? Здравейте, госпожо Иванова. Как сте? Приятен час. Абе, Георги! Абе, стига се гледа там, бе, и сега ще дойда. Хващай ме ти. Какво се случва тук, бе? Защо очите ми виждат ученици? В коридора след първият звънец. Как така имате свободен час? Как така такова нещо няма? Не, сега ще звънна на залата, ще кажа да ви правят някакво ви запази. Значи, в мое присъствие, докато аз съм дежурник на този етаж, ученици след първият звънец да няма в коридора, разбрахме ли се? И сега ще ви нашаткам номерата тук на този лист и ако имате час при мене днеска, всички до един ще ви изпитам. Не ме гледай така, Анастасия, и за теб се отнася. Айде, драгон, всички обратно в класната стая, да не се разправите повече. Влизайте, затваряйте вратата. Всяко едно поколение. Petrova, на Merrily Toilet. Би Николаева, питате бой. Той ми вика пъп. И аз му викам не пъп. Toilet. И не се разбрахме. Би Petrova, и сега какво ще правя? След малко ще си спустим the pants. Би Николаева, вървия там в онзи буш. Ама какъв буш, ма? Той е в Америка, ние сме in England. Нема. On the grass over there. Къде? Oh, I'm going to excursion вече. Аз ти казах, don't eat chicken best soup преди път. Казах ти. Але, Сонче, здрасти, мамуци, как си? Ти ли си на смяна? Такова бе, ще искаме и тук имаме една рецептичка от синя парацетамол на доктор Йоткер.
Да, че моя майка се разболя. Аз му казах, не дей да ходиш навън като късъркат, момченце. Не ме слуша, бе, не ме слуша. Не от червения, от синия искам. На него само този не действа, нищо друго не мога да действа. Да. Не мога да приема този червения. Кой знае какви покути има в него, аз не вярвам на това. Пани. Само синя. Аз от 2004 година аз ще ползвам синичкия парацетамол на доктор Йоткер. Да, не е ли на доктор Йоткер ми? Какво е? Доктор Йоктерен. Не го знам дали е така. Аз знам доктор Йоткер. Така да не да знам. Първо да попитам дали има желаещи за изпитване. Така, има ли? Така, като гледам море от ръце. Като няма, започвам подред. Не, имам и по-добра идея. Какъв ден е днес? 24, 2 плюс 4, 6. Георги на дъската. Госпожо, пак ли аз? Не ме интересува, ставаш и започваме. Хайде. Дама Снежа. Караманова, ма на Георги, дай ще се хвалим да говоря с нея. Ай, госпожа Караманова, здравейте. Не ли каква приятна изненада, че ви срещам? Ходих малко да накупувам някакво друго нещо, всичко това. Няма кой, вкъщи два мъжа, никой не ми помага. Не, ма както и да е. Да ми кажете, няма домашни, не ме вярвам изобщо. Да ми кажете вие, че не знаете. Как така не знаете, нали сте не класни? Ще му се размине сега, като се прибера. Като се бях настроена. Боязата ми се айде, добре тогава, чао. Така да няма да мога да се наруши срещия филм сега скоро. 2 ден да работим на село, няма кой да ви попая. Масово няма кой. Така че ще му извинявате, ако не мога да дойда. Да. Айде, чао. Хубав ден. Нищо не знаете, нищо. Ало, Снежа, нищо не ми каза, не. Добре, айде идвам на кафе, Айде, пръчвай го. Добър ден, с какво да помагам? Така, само разгледам какво съм тук, дали съм само за красотая. Не съм това, аз съм асистент, консултант и собствен. Кажете, с какво да ви ориентирам? Имам точно нещо като за вас. Тук току-що ми докараха от Турция нова колекция Пролет 24. Така като гледам размер като това. Госпожо, капа 50-60 лева. Това е бутиков магазин Megi Flower ЕОД. Тук му предлагаме неща всичко по естетически като за вас. Ето надолу тази листа има всичко полегче. Значи колко часа стана, бе? Тая моята приятелка винаги закъснява, значи няма един ден, в който той да на време. Ало, Снежа, къде си? Айде чакам толкова вече 2 часа на кафето ти истина, Направила съм го, къде се шляеш? Като загуби тенджера си, значи. Къде си, ма какъв магазин ще минаваш да купуваш сладки? Аз съм накупувала колкото искаш, не съм не сложила с апарата. Не се излагай, жена. Как не може да идваш, Айде, идвай по-бързо. След малко страх да лягам, че да си бързо. Айде, не се обяснявай за горите. Сладки ще купувала. Аз може да правя нея. Георги, леля ти Снежи идва. Направи